И така, твой ден продължава. Павела Митова от Има такъв народ е пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, госпожо Митова. Здравейте. Чудесно, имаме връзка. Да започнем от конституционните промени, защото вие от Има такъв народ, заедно с Възраждане, внесохте подписи с искане Конституционния съд да преразгледа тези промени, които бяха извършени и се надявате най-вероятно на обявяването им за противоконституционни. Дайте конкретно да се спрем срещу кои точно промени или абсолютно срещу всички и ако е към всички, конкретно да обясните защо според вас тези промени са противоконституционни. Разбира се, внесохме своето предложение за жалба към Конституционния съд срещу всички промени, които бяха направени в Конституцията. Трябва да започнем от самия факт, че промените, които бяха направени в нарушение на процедурата, която е утвърдена от член 74 на правилника за организация и дейността на Народното събрание, защото самите промени между първо и второ четене трябваше да бъдат внесени, доклада на Комисията по конституционни въпроси трябваше да бъде внесен не по-късно от 72 часа преди обсъждането му в пленарна зала. За съжаление, това не се осъществи. Те бяха внесени 24 часа преди извънредното заседание, на което трябва да бъдат обсъждани. Също така, според правилата, които самото управляващо мнозинство беше създало за тези промени в Конституцията, самите промени, които се правят между първо и второ четене, не трябваше да се разграничават от обхвата на така приятия законопроект на първо четене. На база на този аргумент отпаднаха всичките предложения на опозицията за сметка на това, това правило не важеше за управляващото мнозинство. Вие имахте ли, извинявайте, да, само да... Дълбочина... Само, може ли, само секунда, от разстояние така малко сложен разговор, за първи път се включвате от кулоарите, ще ви помоля да се изслушваме и така ще се налага да ви прекъсвам, за което се извинявам, но все пак сме в интервю. Казвате, процедурата е нарушена и по тази линия са били отхвърлени предложенията на опозицията. Припомнете, моля ви, вие имахте ли предложения конкретни от вашата парламентарна група? Разбира се, че имахме предложения. Всяка парламентарна група имаше предложения. Какви бяха вашите предложения? Защото да, стигнахме до извода, че според вас процедурата е опорочена първо. Но какви бяха вашите предложения? Голяма част от нашите предложения бяха свързани с отпадане на определени параграфи. На определени параграфи, но не изменения в Конституцията. Или? Ние имахме цялата си мотивация, защото всеки един определен параграф трябва да отпадне, като например тези, които са свързани с тъй наречената съдебна реформа заради властовото овладяване на съдебната система, която би трябвало да бъде независима. Защото по този начин се нарушават правилата за разделението на властите, върховенството на закона, неутралността на съдебната система. Защото се получава едно властово злоупотребяване. За кое конкретно говорите? За избора на прокурорски съвет, който се извършва от парламента, тези 6 човека или за нещо друго? Точно така. Висшият прокурорски съвет, който се създава чрез новата конституционна уредба, е практически избираем от Народното събрание. Следователно има намеса от законодателната власт в цялостното вземане на решения на съдебната власт, защото мнозинството в този висш съдебен съвет ще бъде определено от Народното събрание. И по този начин се връща едни тоталитарни уредби, ако си спомням конституциите от 47-ма година и тази от 71-ва, където главният прокурор е бил избиран от Народното събрание, но дори тогава главният прокурор е бил този, който е отговарял за цялото кариерно развитие на останалите прокурори. С новите изменения имаме едно овладяване дори на тези правомощия от страна на Народното събрание. Т.е. тотално се смесват законодателната, изпълнителната власт и съдебната. И още нещо. Смятате ли изобщо, имате ли позиция на вашата парламентарна група, че е належащо да има конституционни промени? Защото в началото си спомням, когато изникна дискусията, заяви се инициативата за промени в Конституцията от страна на в момента мнозинството в пленарната зала. Има такъв народ, отказвахте да се срещате и да обсъждате предложенията за промени. Това означава ли, че на практика не виждате необходимост от промяна в основния ни закон?
Ние смятаме, че всяка една промяна в основния закон на държавата трябва да се осъществява от Велико народно събрание. Самата мандатност на народните представители, които са избрани в Велико народно събрание, им дава легитимността да пипат Конституцията. Имаме тук казус, включително от декември месец, министъра на правосъдието се изказа, че току-що приетите изменения в Конституцията вероятно трябва да бъдат ревизирани. Тоест, тук вече говорим за евентуална хипотеза за ремонт на ремонта на основния закон на държавата. Добре, вкарвате тези подписи. Очакваме, между другото, Конституционния съд, поне такава е прогнозата на експерти и юристи, за това, че той ще се произнесе по-оскорено и вероятно март месец вече ще имаме решение. По жалбата на президента говоря, вече по отношение на вашата жалба не знам. Но ще използвам последните минути от нашия разговор и за още една тема, тъй като тя в момента е водеща в пленарната зала, покрай изслушването на премиера Николай Денков и вице-премиера Мария Габриел. Темата е Шенген. Имате опасения, които артикулирате и в медиите, и в социалните мрежи, и в политическите си изказвания в Народното събрание, че България е поела ангажимент да приеме обратно хиляди бежанци от Австрия. Опровергава се тази информация от властта. Още преди дни се оповести като фалшива новина. Извикахте ги на изслушване. Какво разбрахте от това изслушване? Интересното е, че когато някой се опитва да опровергава дадени новини, той трябва да си служи с документи, така както ние си служим с необходимите документи. Ако управляващото мнозинство счита за фалшива новина отговори на въпроси на народни представители на Австрия, отговорени от вътрешният министър на Австрия, това е доста сериозно твърдение и може да създаде и допълнителни дипломатически проблеми, изказано от министър-председателя на Република България. Ние имаме сериозни опасения, базирайки се върху документите, които са подписани и протокола, който е подписан от Европейски съюз и самия факт, че се обвързва миграционната политика, която би трябвало да стои в рамките на регламента за миграция и убежище на Европейския съюз, който предстои да бъде приет на дъблинските споразумения. Той се обвързва с нашето членство в Шенген и то евентуалното ни членство, защото това е заложено в договора. И когато говорим за едни двустранни взаимоотношения между България, Румъния и Австрия, ние трябва да имаме предвид, че този протокол е подписан от съвета, следователно всички негови проистичащи практики ще бъдат прилагани от всички държави, членки на Европейски съюз. Следователно, когато говорим за хиляди мигранти, действително имаме предвид хиляди мигранти, които ще оставят на нашата територия. Тук става въпрос също така и за бъдещия механизъм за солидарност, с който държавите членки ще могат да заплащат на пограничните територии, за да задържат мигрантите на собствената си територия. Ще се строят лагери за мигрантите. Това е по новият регламент на Европейския съюз, така че когато се оборват тези, хората, които се опитват да ги оборват, трябва да излизат с документи, защото в противен случай тезите им са несъстоятелни. Сега, знаете ли от кога действа Дъблинското споразумение? Разбира се. От кога? 2013 година е преподписано Дъблинското споразумение. Тогава е преподписано. Дъблинското споразумение е подписано през 2007 година като старт. Защо ви питам? За да изборим годините до сега. Тоест през цялото това време бежанци са можели по това Дъблинско споразумение да бъдат връщани в България, нали така? То това е основата на Дъблинското споразумение. Точно така. Има и право на отказ. Като влезе регистриран в една всяка държава. Давайте, да. Всяка държава има право на отказ според това, че не може да приеме повече бежанци на своята територия, според зависимост от капацитета на своите убежища. В момента с новият регламент на Европейския съюз се приема от Европейския съюз пограничните територии на тяхната територия да бъдат построени нови убежища. Аз не ви питам за новия регламент, а ви питам по отношение на аргумента ви, вашия, за това, че България ще бъде залята от бежанци хиляди в един момент, защото е подписано споразумението за частичното влизане на протокола, който е подписан, ние се съгласяваме и с новия регламент. Така. И вие твърдите, че ще дойдат хиляди бежанци в България. Протокол. Ох, моля ви, слушайте ме. Вие твърдите, че ще дойдат хиляди бежанци в България.
Точно така, да. Технически това обаче... 6000 са само за 2022 година. Технически това обаче, проверили ли сте, консултирали ли сте с експерти дали е възможно тази така наречена релокация? Защото един бежанец може да обжалва. И до сега, ако е можело да се върнат бежанци хиляди в България, щяло да се случи пак по това Дъблинско споразумение, което действа, пак казваме, от 2007, преподписано е, както вие казахте, 2013 година. Тоест това нещо ново ли е? Да, има новости, включително и с сроковете за вземане на решение. Те са съкратени на 3 дни. Ние не можем да обработим тези протоколи за 3 дни, включително и да изпращаме своите опровеждения, за да отиваме на арбитраж. Добре, това означава, може би, че вие казвате, че някой лъже от властта. Защото в отговор на въпрос преди минути, по време на блицконтрола, премиерът заяви, че българското правителство, цитирам, не е приело никакви нови задължения по темата за присъединяване в Шенген и че с Австрия не е обсъждано България да приема допълнително мигранти. И там... Всъщност Денко в това изявление пред вас преди минути казва, лъжа е, че има промяна в политиката. На кого да вярваме? Тогава, това се чудя, за това ви питам. Какво казвате? Прочетете споразумението, за това ние действаме с документи. Тоест вие казвате, Ако не се нуждаеха от този документ австрийците, най-вероятно нямаше да има протокол. Точно така, това казвам. Добре, след малко ще говорим, госпожо Митова, с Искрен Митев от Продължаваме промяната Демократична България. Към него ще отправя същите въпроси, защото очевидно, дори след изслушването, не знам, може би то продължава още това, вие може да ми кажете. Не сме поглеждали към пленарната зала през последните минути. Продължава ли изслушването? Предполагам, че е приключило вече, защото аз се намирам в кулуарите. Добре. Тоест, дори да е приключило, но и дори да продължава, очевидно вие оставате на тази позиция, че е подписано нещо неизгодно за България в това споразумение за приемането на България в Шенген частично. Да, продължаваме да смятаме това. Документите го говорят и не само обвързването изобщо на миграционна политика с шенгенското пространство и нашето членство, въпреки че сме отговорили на всички критерии, които са заложени за шенгенското пространство, е дипломатически абсурд. Благодаря ви. Тези въпроси пак казвам към Искрен Митев след малко, защото очевидно опозицията, уважаеми зрители, продължава да твърди и да споменава и документи за това, че властта е подписала нещо, което ще ни постави в ситуация да приемем хиляди бежанци. Дали това е така или не, продължаваме да търсим истината и всъщност да се ориентираме кой какво ни казва и кой говори истина. Сега отиваме към една реклама и се връщаме обратно тук. Не реклама, ми казват колегите, към залата отиваме, за да видим там какво се случва, дали приключи това и